всяка нова медия се приема като решение на всичко, докато не дойде следващото решение на всичко. Днеска, между другото, точно ни обявиха, че са ударили 1 милиард потребители. Ти влизаш в директен контакт с истински хора, които са готови веднага да открият всеки недостатък. В общи линии веднага се появява една листа от въпроси, на които трябва да имаш готов отговор, искаш или не искаш. Например, във Вестник не знаеш какво си. В смисъл, много лесно може човека да влезе в тона на Вестник и да напсува, нали, рекламата, но това няма никакво значение, защото няма кой да го чуе. Всеки бранд трябва да има или мобилно приложение, или мобилен вебсайт. Смартфоните в България са към 30% и това е платежоспособната аудитория. Остава просто за 1,5 милиона, може би, души. Толкова са горе-долу, сигурно се местно през едната ръка. Не, той има и Foursquare, ако погледнеш, да. Го на Таргет, който е точно така аудитория, която би ползвал Foursquare, т.е. млади, активни. Не, и той си се развива нормално. Той в принцип в световен мащаб не е Facebook. Facebook, нали, мина 1 милиард.